Казвам се Петър Георгиев. В момента съм тук, защото научих за проекта, който се осъществява и свързан с зарядните станции, като тази зад мен. Работя в Брюксел, конкретно в Асоциацията на електроенергийната индустрия в Европа, Евроелектрик. Представлявам асоциацията в сферата електромобилност. Много е важно да има възможно най-много дейности, свързани с електромобилността сега, когато тя прохожда. Винаги е окуражаващо да виждаш как компании от utility сектора се включват в изграждането на зарядна инфраструктура, защото трябва гражданите да видят, че електромобилността е нещо, което се случва сега, а не в бъдещето. Днес виждаме различен вид предизвикателство пред изграждането на зарядни станции за електроавтомобили. От една страна виждаме как няма все още достатъчно електроавтомобили на пътищата и затова от към бизнес гледна точка е трудно да се развиват зарядните станции, но също така много често виждаме проблеми, свързани с администрацията и разрешителните процедури за поставяне на една зарядна станция в публично пространство. В този стадий от развиването на сектора електромобилност, най-големият проблем, най-голямата пречка, която виждаме пред нас, е наистина цената на автомобил. Но това ще се промени съвсем скоро, тъй като на европейско ниво виждаме регулация, която задължава производителите на автомобили да произвеждат по-чисти автомобили и съответно това може да се случи само чрез електроавтомобилност. Цените ще спаднат съвсем скоро, вече виждаме това в Западна Европа, скоро и в Източна Европа. Благодарение на по-ниските цени ще има повече автомобили на пътя, което съответно ще доведе до повече зарядни станции. И веднъж този цял кръговат се случва и батериите на електроавтомобилите вече трябва да бъдат рециклирани, при наличието на повече батерии това ще може също да се случва в Европа, а не в други части на света. Има доста фактори, част от това също е регламентите, които са на европейско ниво, но също така и пазара втора ръка. Ще почне да се развива в Западна Европа, което ще означава, че колите ще дойдат насам. Най-важното, което може да се случи в България в момента е да има повече подкрепа на местно ниво, що се отнася до развитието на зарядни станции, но също така и стимул за закупуване на автомобили. Пазарите, които имат развит електромобилен дял, показват, че първо се появяват колите и после зарядните станции автоматично. Веднъж, щом има достатъчно електромобили на пътищата, ще може и зарядните станции да имат достатъчно добра възвръщаемост, що се отнася до техния бизнес. Бих пожелал на сътрудниците на EVN да продължават със същия дух, да развиват партньорства в целия бранш, що се отнася до електромобилност, тъй като наистина има много потенциал. Само за справка, очакваме до 2030 на европейско ниво да има повече от 200 000 работни места в този сектор. Така че доста от тях ще се случат в България. Важното е да не се отказваме, да мислим в перспектива и да виждаме как сектор като електромобилност предоставя възможности не само за бизнес, но и за гражданите да живеят в една по-чиста среда.